Ами да, аз мисля, че е време да... точно така, точно така. Здравейте, мои млади падалани, добре дошли в целия епизод. Не знам, 131, 132. Вече им загубих бройката. Толкова много станаха, че им загубих бройката. Това е притеснително, което се случи току-що. И това, което се случи току-що, беше, че напълних шестия си ковчег. Голям ковчег. дърт. Което ме навежда на мисълта, че съм идиот. Защото имам ковчези тук. Което ме навежда на мисълта, че трябва да направя вече още ковчези за дърт. И тук няма да сложи ковчег. Тук може да се сложи, нали ще отварям, ще отваря. Добре. Ще е гравъл. Но да речем, че тук и тук ще има дърт. Също така. Това почва да се приличва наистина на някакъв епикус складус, нали? Така, сега. Пясък. Да, пясък. Тук. Опа, какво направих? Sandstone, smooth sandstone, sand. Добре. Това е за пясък. Тук са тия фиданки, а тия шикни са за тук. Това е по-натам ще го да. 15 или 5 ще го. Добре. Добре. Matters fucking not. А тия неща също... Опа. Тия неща също не са особено много за тук, така че да ги разместим. Това е за тук. Тук съм... Perfection. Добре. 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 Удраме един картоф. Правя си лопати. Две лопатки. Защо взех едно... Така, лопати. Ще паузирам, защото се страна ме троли. Така. Добре. Преспивам. И продължаваме. Да дигаме sexiness левела на замъка. В момента той е на 3. 3 и малко. Но 3 и много малко. Само това мога да ви кажа. Creeper. Може да го придърпам насам. Абе, тарикат. Не, няма да гърмиш тук, защото съм се бъхтил да го направя. Веберут. Много добре. Сега. От най-страна работех точно така. Тук разчиства да... I remember now. Така. Много добре. Така, след още малко тролване, продължавам да копая. Та-да! Трябва да се работи по този мити замък, защото много искам да стане готиен замък. И ще стане готиен замък, когато хвърля много-много труд върху него. Като надградя многото-много труд вече, който съм хвърлил върху него. Нали? Точно да ги. Така. Та-да. Днеска е 16 май 2013 година. Нормален ден. Макар че след няколко дни ще стане много шумно наоколо с проклетите абитуриенти. Ужас. Мраза ги тия същества. Само ми бърда 12. Та лошо няма, хубаво, нека се кефат. Обаче, това, което им предстои е много по-лошо и много по-трудно. Така че, радостта на абитуриента е много малко. Даже ако трябва реалистично да погледнем върху нещата, тя е точно една нощ. Не повече. Сега, я не имам сам това страма, да е тук бая работа има. Не знам. Момента планирам. Определено. Тук
Определено интересно. Там, че е там от другата страна ма е NPC Selfie, да разгледам аз ли там да... Мисля, че там е NPC Selfie, също май не е. Не. Къде ли ще е? Беше май на там пустинята, на другия край. Окей, няма особено значение. Така. Тук главата ми заформя интересни неща заформя моята глава. Което е доста добре. Доста добре. Доста добре. Така. Оба. Бая работа има. Това е някакво диво куче. Вълк, айде, вълк ще го наречем. Да. В главата ми се заформят много интересни планове за този замък. Много интересни планове. И се надявам да ги изпълня. Защото са наистина омо-ши-ро. Така. Ето като пласт дърт, тето съм отделил преди време. Да, ще го махна. Това дърво. Отдавна му се точа. Да го махна и най-накрая My wish has come true, нали. Изпълни ми се желанието. Така. Добре. Иначе. What the fuck? Много прекъсване, много нещо. Anyway. Това като трябва да казвам преди да ме прекъсне от моят телефон, беше, че след тази поредица, също отново така, след дълга пауза, продължих и Feed the Beast поредицата. Ще даже качих два епизода за днес и за вчера. Като вчерашния епизод 22 беше 1 час. Аре, 59 минути, няма значение. Което е хубаво, защото много така, доста време не бях снимал него, пък и хората само питат кога ще има Feed the Beast, кога ще има Feed the Beast и викам, да поигра, защото наскоро с един приятел постоянно играем един модпак, RPG Immersion модпак, много готин модпак. Супер яки неща, в него е супер труден модпак, нали, доста садваме. Доста садваме, но пък си е много як модпак. Ти нали си играя с модове и викам, дай да штракна малко и да бис, да снимам клипе поне да играя синглплеер, нали, да снимам клипенца и снимах го и го качих. Излезе доста дълъг клип, нали, викам 59 минути. Навярно, тези от вас, които в момента гледат, са го изгледали, което е разбираемо. Все пак Feed the Beast е една от най-гледаните ми поредици. Защото хората имат интерес към това да ме гледат как се мъча с разни модове. Нали, лошо няма. Така. Замъкът. Замъкът трябва да бъде оформен за прилича на замък, защото в момента прилича на... Не на замък. На не замък. Нали. Тия дървета всички тук са дразнещи им до немай къде. Затова ще бъдат махнати. И ще им щупали стата с картата. What the fuck? Добре. Само да разгледам на там какво става. Определено е доста работа тук. Да. Да речем, че ще фана сел тук това. И ще го хвана на там. Това ниво да го разчиствам. Не знам защо събирам дърта. Като знам, че къщата ми има чак 15 000 тона, но хей! Моето правило е нищо да не се оставя, нищо да не се изхвърля, всичко да се събира и да се складира, защото някой мога да ти потрябва или просто да се похвалиш, да кажеш, аз вкъщата си имам
35 големи ковчега пълни с дърт, 17 ковчега пълни с гравел и 23 ковчега пълни с санд. Така че, какво ми се правиш на важен упичко мазарино? Нали? Трябва да го така да колекционирате вашия дърт с гордо вдигната глава и да не ми дреме на шмайзера за това, какво мислят хората за вашата колекция от дърт. Защото те си нямат, а вие си имате. Де факто, вие сте пичовете, а те не. Нали? Така. Хубавото са на тази карта, че е вторият мащаб и се виждат промените, които правя. Колко малко опата ми остават. Das ist nicht gut, mein Freund. Но пък, ако мислите с чупото пат, ще да си направя още. Нали? Obviously, Captain Obvious. Трябваше да напишете го в коментарите, освен другите неща. That was obvious, Captain Obvious, нали? Аре, бе, тия лопати се чупат супер бързо, бе, къвта, така им че. Така, добре. Това дърво трябва да бъде фикен. Я, вундаба. Така, very nice. Така, много добре. Та така, Майнкрафт. Седим. Ние феновете на Майнкрафт и чакаме новата версия с новите неща и новия лончър, което също е според мен доста интересно нещо. Защото този лончър, който го имаме сега, е оригиналният лончър, още както се почна да си играем Майнкрафт и, нали, трябва да има някаква еволюция, някакъв щогода да има някакъв прогрес на нещата, защото как иначе Mojang ще си набавят нови фенове. Ето как, като имат повече неща, които да им предложат и така по-атрактивна външност на самата игра. Ето наскоро и логото си смениха при няколко месеца, сега е новия лонча и така нататък и така нататък. Идеята има прогрес. И да се въвеждат нови неща, стари бъгове да се оправят и да вървим само напред и нагоре. Това го казвам, все едно съм на пресконференция на Mojang, брат, че е бил майк. Вижте каква реклама им правя. Аз трябва да им стана PR. Fuck yeah. Но да. Когато си фен на Майнкрафт, и аз съм фен на Майнкрафт много време. Не случайно си я купих. И не съжалявам. Честно ви кажа, не съжалявам за парите, които дадох за Майнкрафт. Защото все пак не е нито скъпа игра, защото има игри, които са много по-скъпи. Например, като си купих Diablo 3, то струваше принципно Diablo 3 е три пъти по-скъп от Майнкрафт. Така че и за него не съжалявам, да, но идеята е, че когато си фен на една игра, искаш така да покажеш респекта си към създателите на играта и към самата игра като цяло, ти си купуваш съответната игра. Това е напълно нормално нещо, което да се направи. Даже и да нямаш парите и си на 12 годинки, ще спестяваш от закуски и ще си я купиш. Аз така съм правил малко. Има нещо, което ми харесва и искам да си купа. Спестявам от закуски, от джобни и тън си я купувам, когато имам достатъчния капитал, така да го кажем. Така, сега отивам към къщата. Стори пак, че е скелет, бе, парти. Работата, братче. И всъщност... Така малко работа още трябва да се метне. Това дърво трябва да бъде killed. Не, обаче, на къде да тръгна от тук насам? Няма, ще си цепа централно, аз по централно, просто е така напред, тъй ще бъде махнато това.
доста работа ме очаква, доста работа ме очаква. И доста работа съм свършил, obviously. Но това само може да ме радва. Всичко става по-готино. Колкото повече си бачката по света, толкова по-готино става. Това е напълно. В рамките на нормалното майнкрафтско дело. Така, сега. Сега обмислям да си направя много пати, защото да не се връщам 15 000 пъти и да си правя още лопати. Така. Оставяме следните неща. Cobblestone. Blue Dirt. Така. Sand. Sandstone. Е така. Найс. Тук само това и това, тук само това и това, защото това не е за тук, това е за тук, точно така, точно така. Не знам що ги пазае тия кирки тук. Нямах мисля, като имам диаманти на всички тия, махаме. Вземем сега начин breaking 3, efficiency 2, efficiency 1. Това и това. Всички тия сега ги правим на една хубава, почти здрава желязна кирка, която ще използвам. Лека мод оф ливен бос, нали? Отиваме до Honor Chest. Ей, 63, скоро правим стак. Very nice, very nice. Така, сега ще правя един тон лопатишен. Всичко ще бъде зергут. 8. Като можете да си го позволите, си го позволявате. Така. Много добре. Много зергут. Нещо печки, няма нищо в печките, как сме с въглища. Що годе? Добре, сол. Гълтам малко вода и продължаваме. Така. Много добре. Продължаваме работата. Да направим този замък много готин. Но сега правя грубите детайли. После по-така големите детайли. Цялата фасада, как виждам, е коблстон. Това всичко тук трябва да бъде от коблстон. Де факто аз трябва да изкопая стените, да ги смена с коблстон, какво ли още не да правя, 3-то, 5-то, 6-то, 15-то, 1000-то и така нататък. Но да. Long story short. Ще стане много добре. Така, ето го, стенцето, като бачкаме. Това, дето сега го правя по замъка, е по-скучната част от строежа, защото де-факто не е строеж сам по себе си, а е оформяне на фасадата на замъка и по своему външните стени и околностите на замъка. Тъй като този замък не е с ров, а не е с вътрешна и външна стена и ров между тях, защото има всякакви видове замъци. Това е замък, който е с много висока стена. Нали, това е разликата на този замък. Сега искам да оформя това. Може да питате защо. Я ще ви отговоря още сега. Защото обмислям това напред в The Future да стане част от замъка. Как? Бихте питали ми как. Когато го направя, ще видите. Но това тук сега ще се кача отгоре му, за да се ориентирам. Така. Сам.
Е възможно да се направят някои корекции, но както гледам. Възможно и да не се налага да се направят много корекции. Ще видим. Но да, тераформиране ще има, оформяне ще има и така нататък, както и по замъка, но. За сега това няма да го пипам. Така че. Надина сега от другата страна остава. Сега ще фана ето слой. И ще почнем да разчистим. А там. За да добие замъка малко по малко някакъв по-завършен вид, а не да мята много труд по една страна, като другите стени ги другите страни на замъка да ги пренебрегвам. Това не е. Не е хубаво. В момента работя върху южната. Западната стена. Тук е западната, т.е. западната кула е тук. Работя от тази страна на замъка. Където има повече дървенца, така горичките, тези тайга. Но като цяло, тези от вас, които свалили света, ми са го разгледали по-така щателно отстойно, може да се огръмли с TNT, който иска да прави каквото му е, нали, каквото му душата желае. А тези, които не са го гръмнали, все пак са го разгледали щателно и обстойно, могат да. Така бих се съгласили, че работата върви много добре по замъка. Поне аз се съгласявам сам със себе си, че работата по замъка върви много добре. А както знаете, трябва винаги да се съгласявате сами със себе си, защото все пак най-добрият събеседник, с който можете да си комуникирате, е разбира се самият вас. Най-така, най-интелигентният събеседник, който един човек има, е самият него. Така. Окей. Това слойче още много ли се въртне там? Не. Добре. Тук е западната кула, която все още е under construction и на български все още се строи. Докато не отида, нали, Аджбай не я построя. Де факто някой друг да го направи вместо мен. Много пъти съм ви казал, че в моето Майнкрафт царство аз съм и господаря, и строителя, и готвача, и ловеца, и боеца, и наемника, и всичко. Всеки един импост извършвам аз. Но! Точно това е хубавото на синглплеера в Майнкрафт, че не се съобразяваш с никого и когато искаш да направиш нещо квадратно, няма да дойде някой, който иска да го направи триъгълно. И да ти пречи ти, нали, де факто ти да си го правиш квадратно. Или няма да има някой, който иска да направи нещо бяло, а ти искаш да го направиш черно, защото ще си само ти и ще го направиш бяло. Или черно, или каквото си искаш. Нали, така. След една камара глупости, които израсих преди малко, мисля, че тук тая западна страна започва да се оформи. Лека по лека, бавно, но славно. Както един скулптор работи по така, по-детайлните части на скулптурата си, по-прецизно изпипва детайлите и. Много тъпи сравнения давам днес. Много тъпи сравнения! Брррр! Нали, няма значение. Така. Добре. Но като цяло съм много горд, че тази поредица не е загинала и че стигна над 100 епизода и че върви към 150 епизода. Това е доста за една проста Майнкрафт поредица. Като се има предвид, че вече едва ли не всеки снима клипове на Майнкрафт.
И постоянно някакви други хора ми питат. Ми пращат линк и ми казват, този клип добре ли е като за начало за канала ми? Аз в 98% от случаите линкът, който ми е даден, е за клип на Minecraft. Няма да коментирам обаче съответните индивиди, които правят тези клипа, защото повечето не ми харесват. В смисъл следния, че когато искам да гледам някакъв геймплей с коментар, това, което аз желая да чуя, е глас, който не е на момченце, глас, който не е в момента мутиращ, и глас, който свой момчешки, но е всъщност момичешки. Идеята е, че ако ще почнеш да правиш клипове, за да не се излагаш, нали, просто така, не се смеят едва ли не, няма да е зле, така хубаво да се позамислиш, дали ти самия ставаш за тази работа, защото каквото и да си говориме, мнозинството изобщо не иска да слуша някакви детски гласчета. Аз поне изобщо не желая, изобщо не слушам и не гледам такива хора. Не казвам, че клип, може клипите им да са страхотни, може да са супер добрите, супер така интересните идеи, да имат всичко такова, обаче като чуя едно такова гласче, тялото ми желание да догледам клипа след 30-та секунда си отива. Не знам вие как сте, но аз лично не мога да издържа. Ама изобщо. Не мога. Затова съм така на мнението, че ако искаш да си геймплей коментатор, трябва да си на едно поне 15 години и гласът ти да не е някакъв детско гласче де факто и да не е такова мутиращо гласче от тия псевдо мъжките, псевдо детските, тия междинните, нали знаете, мутиращия глас кафе. Повечето от нас са минали през тази работа, надявам се. Някои от вас са на тази работа, а други скоро ще стигнат до там, така че няма да се притеснявате. Няма нищо още в това, нали. Обаче, когато правите клипове, които се гледат от хора, които хора може и да нямат толерантност към такива, нали, гласчета, като мен, например. Просто човек трябва да се замисли, иска ли да се занимава сериозно с тази работа или иска само да си губи времето и да се излага. Нали, не казвам имена, не казвам нищо. Не казвам изобщо да не правите такива клипчета. Да не коментират хората, но просто аз лично не гледам. И не мога да издържам да слушам пискливи момчешки гласченца. Не казвам момчешки, а не мъжки, защото не, за моя глас не е някакъв, нали, да кажеш, не е някакъв. Какво става тук, нали, сега ще гледаме Майнкрафт, съм Гошо Шарката, бате, и тук ще гледаме. Нали, не става това, нали, мога да си преправям гласа, но идеята, че гласа ми принципно не е такъв. Така. Така. Изкажете вашето мнение. Вашето мнение винаги е много важно за мен и аз винаги чета всеки един коментар и отговарям на по-интересните от коментарчета от вас. На най-интересните отговаряме в клиповете, знаете, чували сте мен. Така че няма да се притеснявате. Надявам се да не се спомня някой педалски крипър, да се опит да ме нахака отзад, докато си бачкам най-спокойно така. Няма да е хубаво. Няма да е фейрплей тази работа, няма да е джентлменско, да ми скочи някакъв педалски крипър и да се опит да ме нахака. Макар че видях един хомосексуален паякей там, да се опита да ме барне и ще изяде меча сладко-сладко, вътре-вътре сух-сух.
Така. Работата обаче върви. Работата никога не спира да бъде извършвана. Така и трябва. Защото ако аз не го направя, пак ще повторя. Няма кой друг да го направи. И за да можете вие да се кефите на по-развит свят на всеки 25 епизода, трябва аз да правя нещо в тия 25 епизода, за да можете вие да се кефите на по-развит свят. През всеки 25 епизода, нали? Така. Се ми се привиждат някакви крипери в периферното зрение. Това не е хубаво. Психиасъл съм. Майнкрафт. Майнкрафт те побърква. Това съм забелязал. Един приятел веднъж, когато бяхме, когато беше зарибен още по Майнкрафта, но доста време не играе толкова много Майнкрафт. Да, ето, заговорихме за крипър, той е кошарата. Та той веднъж беше много кошмар, моят приятел. Как копае кобълстон. Много големи количества. Тогава съм се смял много, но не е хубаво да сънуваш такива кошмари. Нали? За която и да е игра, по която си зарибил прекалено много. Това няма да е така. Няма да е хубаво, защото означава, че играта те психиасва до някаква висша подсъзнателна степен. И някакси нещата не стават на добре. Както, например, ако си се зарибил по някоя ММО по World of Warcraft, като точно тази специфична игра е така е побърквала доста хора. Това може да ти развали живота тотално. Те скара с семейство, да си изгубиш приятелите, да станеш no lifer най-малкото. То де факто станеш no lifer. Последиците са такива, скарване с семейството. Предимно надебеляване. Гледал съм много такива случаи, нали, снимки и клипове на разни американци, чието живот са били съсипани от World of Warcraft. Нали, няма да кажа, че World of Warcraft е причината американците да са дебели в мажоритета си. What the fuck, мада флипа! Те са си дебели принципно, така че, нали. Но много хора, нормален човек, ще файна ли работа в Warcraft и още не. Много лоша работа. Са, разбира се, има и хора, които внимават. В смисъл, че даже в помнят, че имаш един лоудинг. Аз също съм играл играта, но не съм си я купил, не съм си плащал за нея, че да ме е яд, нали, за времето, което съм изгубил. Боже. Така пак ме прекъснаха за глупости, но това, за което говорех, беше, че в един от лоудинг скриновете на World of Warcraft има едно текстче. Take all things in moderation, even World of Warcraft. Това ще рече, не прекалявайте с нищо, нали, даже с World of Warcraft. Лошото в историята, лошото, нали, от цялата работа е, че има доста хора, които не се вслушват в тези съвети. От самите хора от Blizzard си сложили вградили в самата игра. Така. Сега разтоварвам и най-вероятно това ще бъде края на епизода, мои мали падалани. Доста работа свърших. Доста напреднах с количеството дърт, което имам, за което съм много щастлив, не знам защо. Това е много сбъркана работа. Но! Идеята цялостната е да се работи по замъка. Когато работя по замъка, означава, че вършим нещо, не си клатя краката по цял ден. Нали? Така. Другото, което е... няма друго всъщност. Като се замислен. Да. Надявам се този клип да ви е харесал, мой мой падалан. Ако ви е харесал, харесайте за първи ми стак Gunpowder, който събирам. Некато не съм използвал бърт, това съм бърт прицелно. Няма значение. Идеята ми е да харесате клипа, да го коментирате с нещата, които съм нали, изложил като тези в този клип и така нататък, съм споменал и така нататък. Споделете на приятели, служете в любими, всичко това подпомага клипа да бъде видян от повече хора. И нека си отобре от вас. Благодаря ви за гледането. До следващия клип.